Ателие изобразително изкуство. 3 творчески ателиета по изобразително изкуство с ръководител доктор Илиян Христов се проведоха по проект Нови творчески пространства Надежда, програма за възстановяване и развитие на организации в областта на любителското творчество на Национален фонд „Култура“. Проектът е насочен и към стимулиране на читалищната общност за възстановяване на културната дейност след кризисната ситуация, чрез задържане и привличане на участници и публики с творческа лаборатория от 4 тематични ателиета. Най-активни участници в ателиетата бяха Сияна, Теодора, Деница, Димитър, Юлия, професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия Ангел Попов, природо-математическа гимназия Васил Друмев, основно училище Свети Патриарх Евтимий, средно училище Емилиян Станев и други. Ателиетата обединиха участници в 3 възрастови групи – от 1 до 4 клас, от 5 до 7 клас и от 7 до 12 клас. Темите бяха различни и съобразени с възрастта – акварелни, акрилни, графични и смесени. В ателиетата по изобразително изкуство основните цели бяха да формираме естетическо отношение към действителността и произведенията на изобразителното изкуство и да развием изобразително-творческите способности. Осъществяването на тези 2 цели беше тясно свързано с развитието на мисленето, въображението и стимулирането на личностното развитие на младите хора. Проектът се реализира с финансовата подкрепа на Национален фонд „Култура“.